И здравейте хора, аз съм Интронов, с мен е Мактайсън и днес ще играем GTA 5 онлайн на PS3. Днеска ще играем Last Team. Забравих да видя какво е ивента, не видях какво е ивента Да. на Last Team. Ами да, това ще е май Пантова са Панто. Това е Smart, това е клас Smart, която трябва май да се бутаме. Да. Да, трябва да се бутаме. Той ми взе колата. И така. Трябва да се бутаме. И... Започваме. Така. Не знам какво стане. О, един падна. Много бързо. Това хора, този път графиката може да ви хареса малко повече от предишната, Да. защото настроихме много неща. Така, бутнахме наши. О, един падна. Супер. Ние сме по колите. Така, не, ще ме бутне моя. Те са жълти, ние сме червени. Да. Така, внимай, че един падна от нас, да. Имаме 9 минути за да го Не, без да падаме. Моля. бягай бе. Не! Абе, Е, то с много смотана е. Последните са твоите, нали? Да, защо ме бие? Защо не? Май го бутна. Да, сма живо. Бой. Те отстрани за какво са? Те нещо като пчели. Еде се. Не знам. То тази телепортира нещо. Направихме се на меле се Бой направихме. да смърт. На меле се направихме. Жълто за кое има червено? Бутай, Ой, за не. малко да падна. За много малко да падне. Значи, тая човек направо... Що не си вземе кола? Ами седи така. Сега ще пробвам един трик, ако ме бутне, какво да направя? Кой трик? Ами сега ще видиш. Аха. Не стана. За малко. За малко се бутна. Те бил в едно сме, това е добре. Бутнахме. Не, как се задържа? За много мъничко. Бутаме ли го? Успяхме ли да го бутнем? Не. Стига бе. То много издържа. Много е живото. Да. Става бе. Ма това, че нашите хора ни трогат. Да. И да, един падна. Те само трогат те. Бой! Давай! Не! Бутнаха ме. Нищо, поне да видим дали ще успеем да победим. Дали ще успея да се кача? Не, най-гадното нещо на света. Моя да ме тролне. Моя. Представете си. Най-тъпото нещо на света. Имаш право на 34 секунди. Дай да го бием. Ела бе. Той е твое. Ми да. Той ме тролна. Той ме бутна. Защо зад него се замразява като ходи? Много гадно. Нищо, давай и ще се върнем за следващото. И здравейте хора, идваме за втори рунд. Да, първия рунд загубихме. Да, защото нашите много тролваха, но нищо. Няма да успеем сега. Сега. Качваме се. Дали ще успеем да направим два Last Team? Не. Първо се разминахме, втори ни прескочи. Тя ма се повече от нас те. Бутна го. Един го бутнахме и един падна от нас. Не. Не, един падна от нас. Не. Бяхме го бутнем. Той се телепортира. Да. Нека бък се получава.
Този Давид. Да ги объркаме малко. В смисъл, това да ги объркаме. Ей, хвърли го. Бум! Ако ги премажем, какво ли ще стане? Вземи червена кола. Не, той ме уби. За малко. Но много малко хъпа останахме. Да. Ще ме убие. Сега като да блъсне си. Ау. Ало, колко малко кръв съм. Имам късмет. И то голям късмет. Три в две играем. Да. Не. Да, ние сме тримата и са двама. Да. Значи защо се тая? Защо винаги стиза? И да, хора да не успеем да ги бием. Пак телепортът. Както виждате, хора много телепорт. Айде, че, Той не го бута, той няма сила. той не продължи да го бута. Давай. За малко. Ще успеем. Той си за колата. Не успяхме. Ей, той Падна. А, Не. Бати късмета има. Точно ни бута. Ще те смотам. Интересно. Да не успеем, двама или трима в едно сме. Много са гадни. Повечето коли, виждате тук направо милион коли, но обаче повечето коли са самопрозрачни. Да видим сега ли ще стане. Не, той ме бута. Той падна. Падна. Не ето го. Не, ето го. Примажи го. Сега си мисля, че се държа го. След колата. Не ми жълта. Бутна го. Ето го. Как не се Баси спозна? късмета. Този голям късмет има човек. То се фърли. И там в тяхната база има още един. Какво прави там? Не знам, но поне така видях, че има още един. Дай го. Да, виж какво става само. Гръмна. Какво стана, бе, човек? Окей, хора, ще се върнем на следващия рунд. И ето ни хора за третия рунд. Да, втори рунд пак загубихме. Поради каква причина? Поради причината, защото нашият атак беше направил блокада, която тая блокада се направил един тон коли насипвал върху. Да, гръмна. Тук, един тон коли. И какво стана? И някаква майче беше по-разбита такава. И тя гръмна и всички умряхме. Да, ето един се хвърли, само тролват нашите. Да, това е най-тъпите. Това е много гадно, като тролва някой. Да. Много изнервящо. Това май не иска на хвърля. Бяга. Жълтия е наш. Не е наш. Наш е. За сини букви беше отгоре. Дали ще ги бурнем и двамата? Дабъл кил? Не. Ето пак прави блокада. Къде прави блокада? Видя ли там, там? Там, другата база. Аха, да. Прави блокада. Един падна от нас. Изхвърлих ли го? Не можах. 2 в 1. Аз играла. Не, 2-2.
Ето гръмна. Ето Ако е бяхме гръмна. по-близо, Направи си го каза, пич. ако бяхме малко по-близо, това беше края. Двама срещу двама сме, равностойно, обаче то слезе пак. Пак слези. Сега трябва да я паза. Ставай! Гледай какво прави бе човек. Гледайте какво прави бе човек. Гледайте само какво правят. И се опитат да гърмат коли. Да. Главното, което правят те е да гърмат колите. Дали ще успеем? Дали ще успеем? Не! Бутна Успяхме! го. Супер, бутна го. Успях, 2-2 сме отново. Защо сме 2-2 отново? Преди малко бяхме 2-2. О! Не, за малко. А, не. 3-2 сме май. Да, 3-2 сме. Ей, бутна го. О, супер. Дабл кил. Супер, супер. О, на ти бе. Блокач. Само блокади правиш. Бутайте го. Бой. Не. Давайте да не успеем. Обижа. Как? Аз и късмета. Сега ще го разбия. Напълно кръв си, да. Не! Би ме! Уби ме! И да, хора, ще се върнем отново в следващия раунд. И да, хора, това ще този клип. Благодаря, че бяхте с нас. Да, матч лосер стана. Мислехме, защото ще продължи, но свърши всичко и това беше от нас. Благодаря, че бяхте с нас. харесайте, Харесайте, коментирайте, споделете, коментирайте, абонирайте се за нас и ще се видим в следващия клип. Чао!